Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Днес аз и моите приятели направихме една серия, в която да ви обясним как точно ни обясняват най-възловите неща в парламента, когато се изтипосат на трибуната. Така че да разберем, че няма какво точно да разберем от всичко, което ни каза. Как са? Излиза еродирана личност от ръководната част на ръководна партия, която има ръководна форма в парламента, застава и така. Ние ще направим ели какво си. Ето го, то пристига. Това нещо ние го правим. Ето го, идва. Които нещо. Сега ще ви обясним. То така пристига и с него идват и другите неща. Ето. Чакай да озвучавам. Медията, независимата медия, като скачала. Почва да пише. Медията е независима, защото е само на заплата от някой си там. Почва да пише. Ето социалните медии. Българи, жив и здрав да си. Работата пристига, правителството я намери. Тя пристига. На купища на талази пристига. Ще скъсате газа от работа, хора. Ще има работа за всички. Банковите служители. Ето парите пристигат. Правителството ги намери. Пристигат тия пари, драги зрители и драги радиослушатели. Ще се оправим. И да вземе едно момченце. Ей така. Явно не е независима медия, защото не е на заплата. Прави си дописки там. Корумпиранче, иначе как се живее. И да вземе да попита. Ама, вие ще ни кажете ли по-точно какво е това, което идва? Мале, шок и ужас в парламента. Припаднали депутати, чудо, а пък една депутатка по-младичка пометнала. Още преди да я дефлорират. Как може да се питат такива работи? Но водещия говорител там на водещата партия негови са наладяне и почва да се пели. Абе, вие не знаете какво е това ли? Вие не знаете. Вие ме питате какво е това ли, бе? Сега, накрая. Абе, той ние не го знаем, ето, връща се. Ей, така ни обясняват най-важните аспекти в управлението на България. По този случай. Чао!